Ajde. Šuka. Ajde. Ajde na gore. Tata. Au. Ajde, tata. Кажи дъб, тате. Д. Добре, тате. Леко само. Я да видя хитрата физиономия. Ай! Я да видя хитрата физиономия. А как се съди, мама? Така ли се съди? Браво, тате. Браво. Айде нагоре по ливадата. Хубаво ли тук? Да, искаш ли лечето да ти облеча, тате? Май ще трябва. Да ти облече лечето. Че подухва, май. О. Да. Ще ходим и нагоре? Да. Айде. Дай, дечичка. Нагоре, не надоле. Нагоре е това. Така, тук нагоре. Тата. О.